Hello! Казвам се Олга Христова. Преподавам английски вече 20 години. По образование съм психолог и за тези години изградих една много добра система, която днес ще ви представя. Тя се казва Neuro English. И защо е Neuro English? Защото когато говорим за невронни връзки, да, всички чуваме, че има невронни връзки, какво е това? Това е всъщност, което дори се преследява с някакви специални апарати, връзки в мозъка, които изградени толкова силни, те стават по-силни, по-такива, по-дебели, вече като гледат ги виждат. И, например, като говорим за езика, естествено, че, например, what is your name или how old are you, това е една изградена невронна връзка, защото много често чухте този въпрос, нали, и ви трябва обикновено. Естествено, дори не знаете нищо, това знаете поне. И естествено тези, които малко по-високо ниво, те имат вече много повече такива изречения, които са невронни връзки изградени и човек разбира. Може да каже, няма как дори да направи грешка, той разбира това. Имам няколко начина да изградите такива силни невронни връзки. Първа стъпка вече сте направили, защото минахте този речник, речник, който ви изпратих. Моята платформа, като правя тези речници и моите студенти минават такъв тип речник почти всеки ден и виждам просто страхотни резултати, защото думи няма нужда просто после да повтаряте или да пишете. Ако научите тези думи на тази платформа, 100% ще ги запомните за дълго време. Не за винаги казвам, защото ако въобще няма да видите, например, няколко от тези думи, естествено, че там няколко месеца ще забравите, но на края на урока ще покажа как да направим въобще никога да не ги забравите. Така, минахте речника вече. Няма да я обяснявам каква е система, просто сега днеска ще я покажа и ще видите как работи. Първата стъпка, това е активатор. Да? Първо, който човек получава лекция или там някаква нова информация, тя е обикновена или нова, или може би не толкова нова, но все пак трябва тази информация мозък да приработи. И много често с езика това става, мозъка започва, не му хареса, че нещо ново и трябва да го запомни, трябва да каже, за вербално ще кажа малко по-нататък. Затова тези активатори, които аз ползвам в курса, всичко, което ви показвам, това е част от курса, само че в курса там и граматика, и лексика като заедно. Тук по-скоро като демо-урок, като информация за конкретна по тази тема за The Airport. Да? Например, тук много важно да е лесно. Много важно, защото само тогава мозък се отпуска и позволява. Добре, дай това да видим. Ако не е сложно, добре, ще помня. Ако малко е сложно, просто ще има много голямо съпротивление и точно там е проблем. Тук написах и на английски, на български. Тук виждате някакви такива половинки. Паспорт, естествено, че е control, final destination. Ако минахте вече този речник, вече това няма да е проблем, нали? И все пак, anyway, ако минавате, тук сега просто рандомно ще сложа, винаги тук има автопроверка и където можете, просто така натискате и виждате какво е правилно и което не е правилно, нали? Ако минавате на телефона, това може да се увеличи и да се направи по-голяма, да се вижда по-добре. Окей, ако не се увеличава, значи просто програма, като в самото приложение тези уроци се увеличават като просто така, като линк, не винаги. Добре, let's find what questions we have. Предполагам, че всички знаете, когато трябва да говорим, трябва да задавам въпроси. Да отговаряш по-лесно, като чуваш въпрос, поне yes, no, няколко думи лесно, нали? По-лесно, но като трябва да задаваш въпроса, там е по-сложно, затова акцента тук и в този урок, и в аудио, който после ще ви изпратя, на въпроси
най-първо и отговори, естествено. Но тук не е урок по граматика, защото като имаме граматика, просто наистина правим доста въпроси-отговори, защото точно това е речта. Много рядко хора говорят като на монолог. И дори монолог е по-лесно, защото ти като имаш текст, ти го научаваш и просто казваш монолог, нали? Но като става въпрос-отговор, трябва да мислиш много бързо, трябва да измислиш какво трябва да кажеш, трябва да измислиш как да кажеш. И плюс притеснения за това, че този човек, например, много добре говори и ти не говориш, и плюс среда, или може би си още и уморен, или гладен, и за това става по-сложно. И точно заради това, като, например, някой попита How are you? Естествено, че ще кажете Fine. Поне. Или трябва да попитате, там, не знам, на колко си години, How old are you? Да, все пак там няма да стресирате, защото тази невронна връзка е изградена. И точно това е идея на цялата моята система, да се изградят такива толкова силни връзки, че просто човек да не изпитва стрес, който трябва да задава въпроси и отговаря. Естествено. Така че тук имате въпроси и отговори. Ако случайно сложно, можете, тук същите, горе-долу същия въпрос и тук има фиксатори. Когато говорим за фиксатор по моята система, това вече значи, че човек трябва да стимулира мозъка, мозъчна активност през пръсти, т.е. ангажираме пръсти вече. Предполагам, че всички знаете, че за деца, които трябва да говорят по-бързо, по-добре, им правят различни гимнастики на пръсти, там пластилин, лепило, някакви такива неща, които наистина много помагат. Знам, работих с деца. И точно това тук вкарваме, защото или тук не трябва да пишете, но по принцип обикновено вкарвам и човек трябва и да напише като в речника. В речника, между другото, пак речника по същата система. Първо чувате. Password. После пак чувате. Check пак in чувате, desk. избирате. Security И check. чак тогава виждате, че трябва да все пак ангажирате пръсти, нали? Или на телефона, или на компютър, но ние вие ангажирате пръсти вече. Чувате и ангажирате пръсти. Така. So here you see the questions, answers. Questions, answers. Виждате въпрос, отговор, въпрос, отговор. Пробвайте самостоятелно да намерите отговор. Да, тук рандомно пак слагам. После проверявайте. Where is the check-in desk? Проверявате. Да, вярно ли? It's over there, near the entrance. Да. Така. Тук пак, виждате, повтаряме всички тези думи, които имахте тогава. От една страна, в един момент, като особено за възрастни, деца ни питат, деца казват, това трябва да направиш, ще правят. За възрастни те започват да казват, това вече знам. Добре, знам това, дайте да минем към нещо друго, но с мен този номер въобще не минава, защото преподавам вече отдавна и въобще не се връзвам с това. Винаги казвам, ако е лесно, супер. Вече знам, че ще го ползвате, вече знам, ще говорите, използвайки тези думи, тези изречения, тези граматически структури, само тогава, като става много лесно. Например, като изпращам един тест за входящото ниво, например, на А2, и човек ми прави, изпраща, 70% е правилно, супер. Но като се виждаме и същия тест давам и казвам, имаш 2 секунди. 1, 2 или 3. И няма отговор, значи не е вярно. Защото няма как повече от 3 секунди или знаете или не знаете. Това се проверява с 3 секунди. Ако не можете да направите правилния отговор за 2-3 секунди, значи тази невронна връзка не е изградена и няма как да я ползвате, когато ще ви трябва. Това е. Затова пробвайте самостоятелно това да минете да напишете. И след това можете да проверите тук, но все пак и тук можете да натиснете тук, сега не мога, защото още не попълних, но все пак тук като чек натиснете, можете да проверите дали е вярно, дайте да пробвам. Не мога сега, защото сега трябва всички ги направим. Така, следващата стъпка, Speaking Booster.
Вече казах, че Speaking Booster, това, което трябва същото, пак имаме, активирахме някакви знания, фиксирахме вече толкова лесно, толкова въобще не възникват никакви въпроси как да го ползваме и чак тогава започваме или да проговаряме, или да говорим. В курса много се притеснява, като започнах да правя курс. Добре, спикинг, как спикинг да направя? Ние така или иначе има хора, които след и курс имат и уроци отделно, ние всичко заедно така комбинираме, но има и тези, които абсолютно самостоятелно минават и добавим доста много неща за спикинг, които стимулират говорене. Тези задания, които сега ще ви покажа, малко по-различни, защото пак казвам, това не е урок. Например, тук конкретно просто трябва да кажете на глас Can I keep my laptop in my bag? Then flip. Can I keep my laptop in my bag? И проверявате произнасяне, как произнасяте. И пак това е много важно, защото тези думи, които виждате, много често хора просто не искат да ги повтарят. Трябва да видите, трябва да повторите. Нали? Следваща като стъпка, this is act out the dialogue. Аз му казвам act out the dialogue. Това е един кратък диалог. Въобще като говорим за говорене, аз просто минавах обучение такова преди 15 години, може би. Един професор, който така научен труд той направи по система точно на хора да учат езици само и само с диалози. Тоест, един казва една строчка, втори има два човека, един казва, друг отговаря, дори тези, които просто там няколко и цялата система и беше много добри резултати и затова аз практика винаги ползвам или на урока, или тук вие имате като някой там, не знам, на летище, кои са там, синьо вие четете, Hi, where do I check in? Следващо слушате. Over there, near the entrance. И така, act out, това е като разигравате това, нали? Това, което трябва да направите, виждате, моята лекция е по-скоро обяснение, ако не бих разказала всичко, което исках да ви кажа. Лекция би била не повече от 5 минутки, обикновено разказвам нещо и давам самостоятелно човек да минава всичко, защото ако сега започва да правя аз всичко, за вас просто ще гледате и това не работи въобще. Тези курсове, знам, много хора попадат след курсове, които изкараха А2, изкараха Б1, но те не говорят, това е голям проблем. Чак след тогава ще получите аудио с тези всички въпроси, думи. И там вече, например, как работи това? Не искам да давам аудио с правят на български, например, да има там Where is the check-in desk и правят на български. Защото мозък пак започва да приключа български, английски не е добре. По-добре, като минавате тази тема и после ви изпращам аудио и вие ще го слушате, когато ви е удобно, когато нямате никакво време, когато карате кола или когато, например, там мина месец, например, нямате английски достатъчно, курсисти, тези, които минават курс, те получават такива аудио, например, 2-3 урока, тема като завършва, той получава това аудио, което е отделно от платформа, той получава или на Viber, или Telegram, няма значение, той ги запазва и дори след месец, 2-3, като просто слуша всички тези аудио и повтаря, тази информация започва да пак като се връща, тя ще връща всъщност това, което получавате, като минавате, 100% няма да забравите, защото колко вицови има по този там някакви там стендапове, когато човек казва, Present Simple вече го знам, защото като започва Present Simple, пак започва, пак Present Simple, да. Точно за това такава система аз изградих, да няма такова вече и да изградите много добър фундамент и да не забравяте повече. Например, на този урок ще видите как работи система, ще усетите, че тези думи наистина ще ги помните и след като завършите този урок, пишете ми пак готово и ще ви изпратя тези аудио, за които ви говорих. So, see you next time. Bye bye.